слагаш линкове в сторитата си. Убиват ти гледанията. Вместо това, използвай тази стратегия. Разделя се на две прости стъпки. Първо, създай стори естествено, което привлича вниманието. Не нещо стандартно. Видео, например, лейаут с 4 части, нещо креативно. Целта да задържиш вниманието и да провокираш интеракции. Колкото повече хора гледат и реагират, толкова повече Инстаграм ще бутне сторито ти напред. И така, стигаме до втората стъпка. Изчакай 3-4 часа, нека Инстаграм максимално да разпространи твоето стори. И след това отново. Не слагай линк никога! Свържи вместо това ManyChat с ключова дума. Кажи на хората, например, искаш ли линк? Напиши думата линк като отговор на това стори. Така Инстаграм ще бутне още повече сторито ти, а твоите последователи в същото време ще получат своя линк директно в DM. Гениално, нали? Остави ми коментар какво мислиш и естествено последвай ме за още съвети.